Приятели, всеки един коментар е взет под внимание, но след края на сезона ще опитаме да привлечем и ще пратим скаути за играчите, които сте предложили, тъй като епизода го заснех преди седмица, след първия, който разделих на две, и затова тези коментари не можах да ги взема под внимание за този епизод. Затова, приятели, моля ви, подкрепете канала, защото правя много малко гледания, много малко хора гледат това. Това от гледна точка на желанието ми малко ми го убива, в интерес на истината, въпреки че кариерата може да се получи много добре, но моите кариери не се гледат и никога не са се гледали, не знам защо. По принцип се опитвам да ги коментирам на моменти като коментатор, влагам емоция, но моите кариери не се гледат. Затова ви моля, тези, които гледаме, да подкрепиме кариерата с едно харесване и да направим по един коментар, без значение какъв. Важното е да активизираме канала, защото малко или много умира този канал, а преди време сме правили много повече гледания на различни клипове. И ви пожелавам, приятели, весели празници, ще пуснем и кариерата с ЦСКА, тя беше най-много гласувана, искахте от нея, но този епизод ми беше готов и затова ви го пускам. Хайде, гледайте! Здравейте, бе, приятели! Кариерата ни с Nottingham Forest. Кариерата, която е много яка. Ще видим, много искате от вас да привлечем Мартин Минчев, но ще го привлечем рано или късно. Дали в края на сезона, дали сега, ще видим. Но първо трябва да привлечем Оршич, защото, приятели, по-опитен е, с повече потенциал в нападение. Добре, хайде да пробваме първо Мартин Минчев. Те пари за Оршич ще ни останат. Хайде да пробваме. Хайде, приятели, последни 10 часа, насякъде съм пуснал скаутите, не знам какво ще се случи, не имаме кинти, не знам въобще какво ще направим, освен да пращаме офертите и да чакаме. Мисла, Форшич въобще ще ни го дадат ли? Той, предполагам, този сезон е отишъл в Болония, едва ли ще ни го дадат? Мартин Минчев още не сме го взели. Не, въобще не дават Форшич да го вземе. Линдстрём имаше едно предложение много добро, не ни дава да го вземе. Пино, Йереми Пино. Него май ще ни дадат да го вземе. Стаси Иванов директно ни карат да платим 1 300 000 и Мартин Минчев. Първо ще привлечем Мартин Минчев, така искате вие. Нека видиме дали за какви пари мога го вземе. Малко по-малка заплата, може ли да договориме? Айди 11 000. И 35 000 да ти дам бонус. Бата, то си държи на неговото. И с тези бонуси на голове, брат, ти луд ли си? Е така. Ние имаме сделка. Добре, трябва да се пазариме, бате, с българите. Искат да ни вземат всичко. Ами, щом не можем да вземем никой, ще пробваме Пино. Аз не знам дали имаме пари за него. Ще пробваме някой да дадеме. Той е добър футболист с много потенциал. За съжаление, Оршич, опита, не може да имаме опит в отбора. Иска ми се, ама не става. Wild Taylor, на всека го пробутвам, никъде не го искат. Аз не знам колко пари имам, дали имам 10 милиона. Какво? Възможно е да се случи. Айде, сделка! Взимаме Пино! Благодаря ти, братле, че ми даде този коментар. Това е перфектен играч за нашия отбор. Да, не взехме Оршич, но взехме Мартин Минчев и Пино. И го взехме за 10 милиона и дадохме Wild Taylor. Много добре. Имаме още 10 часа на трансферния прозорец. Може да вземем и Стаси Иванов, двама българи в отбора. Йерем и Пино. Чакайте първо от САЗ заплатите да видим, имам ли пари за заплати. Аз не знам с какви пари разплатя. Разбира се, че кръшъл, бебата. Ти си важен играч. 5 години. Много ясно. 5 години. 18 годишен играч. С кеф. Не искам, бате, клауза да имаш. 9600 заплата. Ти си скромен, бе, момче. Ти си скромничък. Чай да видим обаче, че искаш много бонусче. Не ми харесва бонусчето ти, приятел. 100 000. 100 000 ти давам бонус веднага, обаче 150 000. Ай, 130. Ай, имаме сделка. 9600 заплата, па добра заплата взима. Не е нещо да кажеш много да ни ощети. Wild Taylor заминали. Стаси Иванов, са след малко ще видим, ако останат пари, ще го вземем. Джо Уорал, много го искат тия, бе. Дават ни някакъв техен играч, ама ни дават играч за в центъра. С какви пари останахме, я да видим. Мале, ние не имаме никакви пари. Ние не имаме никакви пари. Направо сме на Critical. Critical
Нямаме един лев, нямаме. Едно паунче нямаме. 3000 паунда за заплати. Нямаме никакви пари. Джо Уорал още го искат. А, тук мога да вземем свежи пари. Аз дали го ползвам този играч? Аз май не го ползвам. Централният бранител Тобиас Фигеро. Фигуредо ли е? Той си струва 1 300 000. Давай да го даваме. Давай да го даваме и да вземем... Да вземем Стаси Иванов. Нека вземем, няма значение къде си играли, Левски, Черноморе, сета. Да ги вземеме българи и да ги развиваме. Има нужда. Имаме ли ги 1 300 000? Я да видим. Това си реалистични трансфери, защо ако си треньор българин да не си вземеш българи, които познаваш от първенството ти? Още ги нямаме 1 300 000. Чакай да не излезем от играта, ей. 6 часа на трансферния прозорец. За сега добре върват. Добре върват часовете. Аре бе, взех ли парите? Преведоха ли 1 300 000? Не са. Тамо мамата. Вие колачи да дадат парите. И аз затова ли ги давам, те футболисти? Али съм го дал? Къде са ми парите? Ето вече не мога го вземем. Е да му еба путката майчина. Еби му мамата, бат. Защото нямам пари ли, защо не мога го взем? Последни 3 часа на трансферния прозорец. Последни 2 часа на трансферния прозорец. Последен 1 час на трансферния прозорец. Имам ли пари? Бата, още не са ми дали никакви пари. Я като ги обърнеш тези 3000, става 160 000. Бала малата. Еми това е, приятели, взехме Мартин Минчев, един българин. И не можахме да вземе Оршич, но Оршич ще го вземе за влизане във висшата лига. И другия играч, който взехме, е Пино, препоръчан от вас. Страхотен играч, мисля. Нека видиме все пак с какво разполагаме. Ето го Пино, приятели. 7-4. Уилям Карвало ще седне на пейката. Той беше много силен в началото, но в момента не е толкова силен. Мартин Минчев ще бъде в състава. А Лайл Тейлър защо е тук? Не го ли дадох в сделката за Пино? Все си мисля, че го дадох в сделката за Пино, но той е останал тук. Имаме много играчи, които трябва да продадеме. Гледайте колко играчи имаме, които аз въобще не ги използвам. Ще почна да ги използвам и тях, защото така им се губи морала и им падат качествата. Ами, в крайна сметка привлекохме Мартин Минчев. Ето го. И който е много бърз, 80 пейс на мястото на Лулис Грабан, направо ще лети. И привлекохме Пино, който е с много добър потенциал и може да стане отличен играч. 7-2 пейс обаче, не ми се струва много, но явно може да се развие, що може да стигне такъв голям потенциал. 68 шутинг, 4 уикфу, 4 звезди. Мисля, че е добър трансфер. Пишете в коментарите дали тези трансфери са добри и в други епизод ще видим и някой матч. Хайде, приятели, това беше трансфери. Само трансфери в този епизод, последните 10 часа. Мисля, че се получиха добри трансфери. Яд ме е, че не можехме да вземем Оршич, но той през този сезон е отишъл в Болония. Трябваше по-рано да се сетиме за него просто. А другият играч от Айтрахт Франкфурт също не можахме да го вземем. Не знам защо. Може би и той през този сезон е отишъл. Виждате всичките ни играчи с добър потенциал и добър морал. Но трябва да използваме и другите играчи, които не използвам и които са извън групата. Просто няма начин. Там също има добри футболисти. Ето го този Гарнер, той е под наем при нас от Манчестър Юнайтед, но пък може да ни помогне. За какво плащаме тоя наем, ако не го използваме? Мохамед Драджер, 80 пейс. Имаме си играчи, имаме си много футболисти и много такива, които не използваме и трябва да използваме, за да ни пада морала. Много от тях са под наем, между другото, където не ги ползваме. Ето го Гарнер, Осейтото е под наем. Нека погледнем къде са ни договорите. Трябва да подновиме някои договори. След 9 месеца Арсенал ще си го вземат Усейтото. Лошото е, че Джет Спенс му остава 9 месеца и ще се завърне в Мидълсбро. Той е важен за нас, трябва да го привлечеме. Гарнер, както казахме, не го използваме. След 9 месеца Манчестър Юнайтед ще си го вземат. Джак Колбек, не го използвам. Не знам дали да го изпусна без пари. Не е хубаво да изпускам играчи без пари. Трябва да му поднова договора. Луис Грабан задължително трябва да му поднова договора. И вие имате нов контракт с този играч. И къде е този контракт? Бонг. Да го дам ли Бонг? Той е възрастен вече. Айде и него ще дадем.
намалихме заплатата на Лайл Тейлър, да не го изпуснеме без пари, но ще го продадем. А защо не мога да взема Улис Грабан? Кажете ми защо? Това беше от епизода, приятели. Видяхте ги футболистите. Хайде, бегам да си играем. Ще имаме други трансфери. Ще направим тази кариера е уникална и ще бъде най-уникалната. Но вие не я гледате, не я подкрепяте. Не знам защо. Кариерите не се гледат много-много. Чакай да видим дали се и фахме. Не се гледат много-много, но такъв е живота все пак. Трябва да ги гледате. Хайде, приятели, това беше от мен. Чао, до нови срещи!